Здравейте! Урока е за проблем с Winamp, който произвежда, така ли възпроизвежда всякакви аудио и видео файлове. Например, някой филм, който сега съм влязал в папката му, вижда, че по подразбиране с Winamp, дори от свойството да го променя, да го отваря с GOM Player, с който съм в момента. След рестарта, предполагам, пак ще го сменим с Winamp. За целта влизаме в Winamp, опциите там, настройките, в менюто избираме File Types и под подразбиране е на All, затова избираме Audio Only, потвърждаваме и излизаме от него. Сега виждате, че филма самия Windows не знае с какво да го отвори, с кой плеер, и за целта дясно копче, свойства, промяна, избираме си GOM Player, OK, отново, и вече ще го отваря само с GOM Player и вече предполагам няма да е с Winamp. Надявам се урока да ви е помогнал и очаквам отзиви. Чао!